Какво мислите дали трябва Европейският парламент да поиска официално обяснение от Република Северна Македония за този отказ? В крайна сметка, заради тях приехме французският предлог и махнахме ветото. Както преди малко казах, този френското предложение включва де-факто нуждата от действия от страна на Скопие, които тези действия те не ги правят, така че това, ако го наричате вето, е в момента вето на самия Европейски съюз, докато те не се оправят, така че няма някаква промяна. Аз знам, че в българският пък дебат се говори за това, че е неправилно да се дига ветото, но то де-факто не е дигнато безусловно. Казано е, че ще бъдат започнати преговорите, когато се промени Конституцията, но не само с преамбюла, а във всичките други елементи, които гарантират интеграцията на българската общност в социално-икономическия живот, социално-политическия и обществен живот на Република Северна Македония. Това не е факт, както виждаме и явно, за съжаление бих казал, скоро време не е факт. И второто към френското предложение, вече го говорихме, е изпълнението на договора за добросъседство от 2017 година, заедно с двата протокола към него, където са записани и всичките наши искания от предишната, нашата рамковата позиция за говора на омразата, за дискриминацията, за паметниците, за учебниците по история, учебните програми и обидите, които са реабилитацията на жертвите на югославския комунизъм, това да не бъдат обиждани българите като български фашистически окупатори и всичките тези теми, които трябва да бъдат изчистени по пътя на преговорите, които ще се водят за пълноправно членство на Република Северна Македония в Европейският съюз. Да, изискани са многократно обяснения и ги очакваме тези обяснения. За сега обяснението е това съобщение на Външно Министерство на вътрешни работи на Османи, че не ставало въпрос за мене, а ставало въпрос за някой друг. Не се казва за кой друг и обаче някой си в полицията решил дайте да спреме цялата група. Ето това е, бих казал, комичното обяснение, което на този етап дават, включително официално, защото питате дали има официално обяснение.